guests win. Може да погледнем кой, кой е първия. Ей, ама се сабе пета са прота. И ми да бе. Е, сега ще видите, взехи 4 ави пета, бат. Всички Кен Йес. Как? Е, това е пичове. Целият двор Кен Йес. Може да не знаете как се играе, да не може да играете. Но взимете ли АВП, сте про? На Мица двама с АВП. Сити има една, едно АВП. Ааа, не. Що ме е такова, бе, бате? Що се бъдеш на... Той седи на мида, бате, ти му лукваш. Е, това ви казвам, хората като те могат да цъкат, взимат АВП. Знаете ли какво сега? Купувайте и ще направим митови представление. Окей. Okay. Какво бъде това, не мога да издържа? Добре, бе. Какво бъде ще се разплати? Surprise, motherfucker! Идвам от чорта, Роджак. Сити. А, аз носи. Чакай, какво спя вода, бате! Ей, на 30 кръв е това АВП-то, бате, на гостовете на АВП. Чакай, малко, това няма да слушам да си губи. Не си я показвате. Научили се само с АВП-та да играт, пичовете, бате. Чакай, че ми падна микрофона, бате. Ох. Surprise, motherfucker! Не го ли видяме, брат? Не се стресирам. Дай пак мито би бъде. Те кушери сега ще седат само на пета, брат. Те бъде да бъдахме на 60-те ви момент. Ей, Даниел, Даниел. Къде е пърляш пъти флаш, бе, от тайка? Ей, ви смешни си се видим. Чекай сега, аз не помня какво се случи. Ох, шорта! Горе, горе! О, мога. А тия ги бихме накрат, май. Хениес! Е, аре стига бе, тия пак, де ба майка му не изпуска бе! Ех, това АВП трябва да го махнат от тази град, честно бе. Копа е това, който не може да играе тази игра, си купува АВП, брат. Играе с него, как става, това не знам. Давай да слагаме на бе. Как се затих дъх само и припаднах на миналата. Като почват да ми възваляват някакви веперисти като Кен Йес, Бате и Гардиан. Добре, имат малко по-бързи реакции, ама то това е... Мега лесно, Бате, да играеш с това оръжие. Аз не мога да играя с АВП. Бате, много съм бил саднал. Много съм бил саднал. Верно се, заедно. Много ясно, брат, аз така. Който не може да играе. Его, те не могат оцелят трима човека, обаче с АВП-тата са the best, разбираш ли? Това се опитвам да обясня. Хората, които не могат да играят CS, само те играят с АВП. Затова на тези ранкове, като се играе, играеш срещу примерно 3-4 АВП-та. На супер е важно, така, и на глава, брат, горе по един човек има АВП. Тук всички трима, четирима, защото те просто не могат да играят. Копер, направо съм се усрал. Его, бат. Фак. И его, бе, излизам до момента, бе, бе. Прием, че бате, като се превърна в БГ, имаш някаква почерпка от мене, сега ви. Ти снайпера. Перфектно се фанал всичките ми следващи моменти. Чакай. Да се успокоя. Сега ще им покажа ли сега пе как се прави? Не. Ей, тунели един. Внимайте. Изпуснал си пръдване тук, братле. Изпуснал си... Лора тунели. Не мога, братле, честно. Това не е реално, брат. Това е несериозно. Това е несериозно, пичове.
Ама бомбата сте е метна, oh. И тук е влизате е лунг, брат, право на вас. Сега пак ли ще пръдна? Е, защо нямаше? Защо нямаше? Бе, масала чужо. Ти си психопат, брат. Ти си психопат, брат. Обидва наистина. Полека се сетите. Някой долър с пестир. Бате, това е несериозно, бате, честно.